Анко Наков се казвам. Занимавам се с строителство от 17 години насам. По принцип с вътрешни ремонтни дейности. Аз съм Светослав Григоров. Занимавам се с строителство, довършителни работи. За да науча нещо ново. Да науча нещо ново в декорацията. Да, доволен съм и то много, особено от Антон. Тук съм за пети път вече и се представя, всичко е перфектно. Двата дни съм доволен, защото научихме нещо ново и това и се забавлявахме тук, мостри и такива неща. Най-интересната техника, която научих днес, беше Ченто Индустриале и ръждивия ефект. Ръждата и Ченто Индустриале. Моите клиенти харесват най-вече микроцимента и мазилките, мраморите, пясъчни мазилки, травертин. И най-много се прави пясъчната мазилка и микроцимента. Вече го налагаме. Работа и надграждане. Да работя и да се развивам в тази дейност. Задължително. Предполагам, че Антон ще ми се обади за следващото обучение. На следващите обучения, да.